Дефендил. Таблетките за дъвчане, които подсилват имунната система на вашето дете. Когато то вече е пораснало за сиропи, но пък не искат да гълта и таблетки. Дефендил таблетките за дъвчане съдържат имуноглюкан, който е добит от гъбакладница, цинк и витамин D3. Подходящи са както за началните симптоми, така може да се приемат по време на боледуването и след боледуването, тъй като зелената серия на Дефендил може да се приема до 6 месеца. Вече съм ви говорила за полезните действия на гъбата кладница. Ако искате, може да се говорим отново. Освен таблетки за дъвчане, има сиропче за по-малките, което съдържа имуноглюкан и витамин С. А Дефендил за възрастни може да намерите под формата на капсули. Две неща искам да уточним. Първо, че се приемат на гладно. 30 минути преди храна, сутрин и вечер. Сиропчето се разклаща преди употреба. И второто нещо, което искам да кажа, е, че хранителните добавки не заместват балансираното и здравословното хранене. Това трябва да е основната стъпка към нашето здраве. А с хранителните добавки ние си помагаме тогава, когато организма има нужда от помощ. И когато се говорим за Дефендил, искам да спомена, че те имат още една серия, розовата серия. При капсулите няма промяна, тук се съдържа екстракт от гъбакладница, цинк, витамин С. Но при сиропчето за деца има малка промяна. В Дефендил Форте сиропчето е включен и екстракт от бъс. Взимат се 5 последователни дни. До скоро!